Днес ще играе Ice the Horror Game. Не съм много в настроение да играя, но... Добре. Добре, какво става тук? Не съм много наясно как се играе. Нещо. Чакай малко. Дали купи часовника му, Ладо? Вече казах. За рождения ден на приятелката ми. Има да си име. Ники Уилкокс. Конгломерата Уилкокс, а? Добре. Всичко наред ли е, Томи? Да. Остави ни за минутка. Добре. Приятелят Ники обича да се кате. Предпочитам да стъпвам здраво на земята. Шубе съм. Интересно. Какво видя Ники? Вижте какво, много сте забавни, но да минем на следващата фаза. Хайде. Коя е? Не ви се смях. Има защо. Добре. Целта в играта е... Целта на играта е да се събират 12 ключа, за да отворим врата. Чакай да видя къде е Айс. Ох, тя е на втория етаж. Супер. Трябва да събираме 12 ключа, за да отключим вратата. И... това е в моята стая. Върнах се в моята стая. И 20 турбички. Какво стана? И 20 турбички. Не знам защо са турбичките. Не биваше да става така. Не беше част от играта. Ай, с още на... О, не мисля, че слиза на втория. О, на първи... О, да. Какво стана? Ники беше чула, че отвличането е най-силната... Тя идва. Къде го научила? От познати. Плащаш на фирмата 20 бона и те го организират. Чакай, аз тук ще стоя в ъгъла. Така. Ще се стоя в ъгъла и ще разкажа за какво става въпрос играта. Тук те гони един дух на име Айс. Не знам, името трябва да е страшно. И трябва да се... Той трябва да се криеш от него, за да събереш 20 турбички и 12 ключове, за да се измъкнеш тук. Какво е това? О, страх ме е. Какво става? Тя искаше да изживее всичко до края. Аз също. И наистина е стигнала до края. Искам око, за да видя къде е Айс. Аз... О, боже. О, не мога да... Добре, аз тук ще се крия в ъгъла. О, боже, стола се... О, боже, стола се клетушка. Аз тук ще се крия в ъгъла. Не знам. Работят самостоятелно. Отчитат се след приключване на всяка от фазите. Кога изгубите О, контакт? не страх. След фазата на откуп. Първата вноска е авансова, а втората е откупа. Банкноти от $100. Тук е ясен за реализма на спасяването. И кой трябваше да я спаси? Приятелят е Томи. Отвличането беше подарък от него. Колко мило. Повярвайте, така е. Опитвали ли сте въздушен секс? Умножете го по 100 и ще добиете представа. Ето я идва. Здрасти. Подписа формуляр. Ще проверим дали е валиден. Може да е подбрана. Що не ми вярвате? Чуйте това. И какво се прави, тя дойде. Ники Уилкокс. Един път съм играла, или повече от един пъти, и винаги съм ме срещала там. Винаги идва от там. Добре.
И че отвличането крие Чакай сериозни малко. опасности Музиката. и съответните Самата музика е страшна. Добре, аз спирам клипа и чао. Надявам се, ако ви е харесало, дайте лайк, дайте палец нагоре. Чао. Слушам.